Здравейте, аз съм Десислава Овчевска от Endeavor, HR Manager съм и днес сме се събрали за да поговорим с колеги по повод на тяхното кариерно развитие и реализация в компанията. Представям ви Дани, заповядай. Здравейте, аз съм Йорданка Василева и съм програмист в Endeavor от малко повече от година и половина. Учих в софтуни 2 години. Преди да се почувствам достатъчно уверена в уменията си, че да потърся съдействие за търсена работа в тази сфера. И те ме насочиха към Endeavor и така започнах. Дани, разкажи ни малко повече за това, как се случи, че ти се насочи към тази професия, как отиде, как попадна в софтуни и как стана така, че започнахме да работим заедно. Ами, всъщност аз минах през доста сфери преди да стигна до програмиране. Първо учих в художествената гимназия и в последствие реших, че не си представям да работя това. След това записах в Софийския психология и това не беше моето нещо. И във втори курс някъде, по някаква случайност един приятел ми каза: "Ей, аз ще се записвам сега септември месец в софтуни на Basics курса, искаш ли се с мене?" И реших да тествам. И след като мина Basics курса, всъщност реших, че мога да си представя да работя това до края на живота си. И че общо взето искам да видя как ще се развият нещата натам. И така продължих софтуни, докато не бях 100% сигурна, че програмирането е моето нещо. Би ли ни разказала малко повече за проектите и за технологиите, с които се занимаваш сега и изобщо във времето, в което си в компанията? Разбира се. Най-често ние правим късно приложение за SharePoint, като те са написани основно на React с част от екстерна логиката, изнесена в Azure под формата на функции или бази данни. И също така от време на време пишем приложения на C#. Дани, разкажи ни малко повече за колегите, за екипа, за това ти как се чувстваш в Endeavor. Деси, имам най-страхотните колеги. Всички винаги са готови да ми помогнат, когато имам нужда, да споделят знания, да обсъдим как нещо може да бъде направено по-добре. И като цяло съм обградена от мотивирани хора, които всеки ден гледат да надграждат знанията от предишния. Това много ми помага да се развия като програмист и като добър колега. Дани, ти каза, че си получила съдействие и подкрепа от колегите в твоето развитие, а отскоро имаш възможност и ти да бъдеш в ролята на помагаш като ментор в Endeavor. Да, всъщност до момента съм имала възможност да бъда ментор на 2 колеги, които успешно навлязаха в работа по реални проекти. И даже отскоро започнаха да добиват смелост да предлагат собствени решения, различни от до момента дадените на проекти, и да помагат на други колеги, когато имат казуси подобни на такива, с каквито те са се сблъсквали до момента. Какво би казала на тези, които обмислят тази кариера в софтуерната разработка? Ами, тествайте. Ако решите, че това е вашата работа мечта, бъдете готови да дадете всичко от себе си. Гарантира ви, че си струва труда и усилията.